Здравейте хора, аз съм Дани и днес играем Майнкрафт. Защо играем Майнкрафт? Защото няма друго нещо, което да ни дава безплатни гледания абонати. Сега, нека да започнем. За какво почваме първо? Има овце малко и, както винаги, ще събираме дърво. Интересно. Буп. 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 Повече пръчки ще ми трябват, няма 4 да ми стигне. Така. О да, дай ми всички пръчки. Играем на 1.12. Ией. Хайп. Сега. Optifine не си върши нещо работата. Optifine, свърши си работата. Олелей, имам текстър пак. О не, be right back. Ами така. Сега да видим. Това е перфектното място. Optifine, свърши си работата. Какво правиш? Не си вършиш работата нещо. Как не те е срам? Optifine, ще се разсърдя, внимай. Ще те изстреля, тогава ще напиша гневни коментари. Да. Буп. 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 Какво е това? Това е желязо. О да, зум. Така. О да, имам си желязо. Вау. Никой не го е правил това. Никой не е толкова добър да намира толкова бързо желязо. Вау. Кой може да е толкова добър освен мене? Никой друг няма да е толкова добър. Чай сега, къде се оставих крафтинг тейбъла, бе? Ето. Спринт! Вау, крафтинг гайда, напълно го забравих. Вау, толкова по-лесно. Имам чувството, че съм толкова мързелив. Вау, сега ще събера дърво и камък и ще се върна. И ще взема това желязо. И ще се видим скоро. Виждате ли това? Това е див звяр. Казва се овца. Трябва да сме много внимателни, защото може да ни изяде. Затова първо ще се направиме брадва. Вау! И сега ще я удариме овцата. О да! О не! Това е още по-опасен звяр. Казва се крава. Той ни дава мляко и също много храна. Точно така. Аха! Диви зверове. Пазете се, аз идвам. Храната ми пада също. О не. Какво сега ще направим? Да намерим още овце, за да можем да спим през вечерта. Аре де, нищо няма. Ето ги. Вау, Майнкрафт крашна. Вау! Никога не се е случвало, не. Събрах малко неща. Да. Неща събрах. Така. Взех това. Да. Убих. Три зверове. Бяха много силни. Много бягаха. Накрая получих това. Забравих си крафтинг тейбъла, нали? Не съм мога докато зареди. Сам 5-10 50 секунди докато зареди. Майнкрафт осъзнали се вече? Още не се. Сега ще направим една печка. Хоп, така. Малко месо. Ще
тия дървета. Защото има много дървета по света. Бял креват, Сега стъмва се! О, не! Сега ще построим най-газарската къща на света. Значи са. Тя ще е. Хоп. Опа. Аре бе, какво ти става Майнкрафт? Добре, ще се върна като... Така, построих зверската къща. Поставих вратите, имам 3 врати, съм защитен от зомбита. Пропуснахте много малко. Пропуснахте как строя зверската къща около половин час и как ме атакува зомби и пищях като момиче. Сега ще спиме. О да, advancement. Sweet dreams. Вау. Скелет. Крипа. Искам да си боядисам кревата само. Ще стане ли така? О, фак. О, добре. Зайци! О, да! So cutie! Накъде вървя и аз не знам. Ще си направя бяло легло. О, чакай, той е вече. Син креват! О, да. Yes. Light blue. Но ще стигне, май. Да, ще стигне. Спринт! О, да. О, yes. Има и тикви там. Ето, това е зверската къща. И такава зверска къща не можете да построите, нали? Ето, вижте, тук съм защитен много добре от зомбита. Е така. Хоп. Сега взимаме леглото. Правим така. О, да! Светло син креват. О, да. Да. Сега ще се наядем от зверско месо. И ще отида някъде и ако намеря нещо интересно, ще се върна. О, да. Чай сега да затворим вратите. Така. Чао ви. Вижте най-якото нещо на света. О, да. Това е перфектното място. Си направя аутрото. Yes. Намерих перфектното място. Ето. Я да видим. Ето. Half of would definitely kill you as long as you're not before you can die. Maybe let's change it. Да, в момента аз ще отивам да се самоубивам. Вие дадете един лайк за всеки... Ако събереме 2 лайка, няма да се самоубия. Вижте какви заплахи давам. Сега споделете това видео, дайте му лайк и ще се видим следващия път.